Здравейте, драги зрители! Вие сте на ход. С нетърпение и с уважение очаквам вашите обаждания. Добър вечер, професор Вучков. Заповядайте. Слушам. Добър вечер. Здравейте. Аз се казвам Ивайло Светлов. Заповядайте, господин Светлов. Господин Вучко, аз измутен съм. Господин Вучко, измутен съм, защото има такива богати милионери хора, защото те самите хора се самозабравят, не го интересуват за бедните хора, не ги интересува за никой. Да, благодаря ви. И те много се обичат да се подиграват с хората и които избираме народните представители, ние когато го търсаме нещо за помощ, да ми подпомогне там да завършам образованието и да си излекувам здравословните ми проблеми в чужбина в Москва. Всеки се прави на него ударен човек и се носи забравя приятелите, къде сме го гласували за него и къде сме го избрали да ми помогне той за нас. Той въобще никой не дига раменето си и се носи се на забрава. Благодаря ви, господин Светлов. Ало? Слушам ви. Ало? Слушам ви. Ало? Станко Димитранов ли е? Защо? Да, аз съм, казаха ми трима, а се оказах трети. Господин Вучков, отдавна не съм говорил във вашето предаване. Призовавам ви всички, в Бургас имам страшно много зрители. Гледаме, може би, едва ли не целия град. Това са ми го казвали много от първенците на Бургас. И професори, и лекари, и така нататък. Сега, ако цели 3 месеца всеки ден цяла България е залята от тия масови протести, ефектът ще бъде голям. И затова го направете. Голям и то в полза на народа. Здравейте, скъпи професори. Здравейте. Следващия зрител. Здравейте, скъпи професори. Здравейте. Много ми е приятно да ви чуя, много ми е приятно да ви виждам и най-вече да кажа из възмущението си от този човек, който се обади преди двама души, които аз се срамувам от белите ви коси, да изкажа мнението си, което ми е вътре в стомаха, в душата, разбирате ли? Не мога да понасям, когато ви обиждат по този начин. И искам да кажа на този простак, да ви яде кура като толкова много и иска вашия кур. Да ме прости цялата аудитория на цяла България, но направо са отвратителни, непоносими, откачени и ненормални. Не знам въобще как може да ви свързват, да го свързват този или който и да било друг. Как не ги е срам? Как не се чувстват неудобно? Не ги ли интересува съдбата на България, която е толкова тежка в момента? Как може да се подиграват с всичко това, което достойно говорите? Направо на нищо не прилича. Такива хора не знам как си позволяват, какъв е този морал, каква е тази ценностна система, която загубихме в тази държава. Къде остана възпитанието и културата на всички хора? На какво прилича това нещо? Страшно съм възмутена и не мога да си обясня какво е това, какъв трябва да бъде човек, за да изкаже подобна, да излезе от устата му подобна реч. Румяна, благодаря ви за вашето гневно, но същевременно и умно изявление. Слава Богу, те вече, ако забелязвате, Румяна, понамаляха доста. Понамаляха, все пак вие сте 12-тия зрител, от 12 единствено той съдържа идиотски и гнусни. Много вулгарно. Да. Слушам ви, заповядайте. Слушам ви, моля ви, не мога да... Как да се сложи край на това управление в България? Вече казах, следващия зрител няма 100 пъти да повтарям. Слушам ви, моля ви, не мога да... Как да се сложи край на това управление в България? Вече казах, следващия зрител няма 100 пъти да повтарям. Казано, просто посочихте тия положения и това вие сте така един будител на този народ. И да изкажа едно възхищение от вас.
Благодаря ви. И все пак, така като трябва, нали, телевизионно предаване трябва да има една естетика. Виждам, че вие сте много елегантен, всичкото е много добре, но от кръста надолу имам чувството, че се връщаме в времената на Наполеон Бонапарт. Не знам, може би... Добре, няма лошо. Да обидите, няма лошо, господин Стефанов, това да ни е кусура. Бъдете жив и здрав. Следващия зрител. Следващия зрител, слушам ви. Достатъчно съм елегантен, за да влизаме в такива големи подробности. Да, господин Митев, слушам ви, заповядайте. Слушам ви, господин Митев. Аз съм студент от Софийския университет в София и искам да изразя мнението на младите хора относно вас, защото с колеги сме ви коментирали. Следващия зрител, ако обичате. Няма да чакам. Млад човек не показва, че е млад. Паузи дълги, огромни. Това е златно време, бе, момче. Между впрочем, имам информация, че моето предаване се гледа от изключително много млади хора. Има и такива, които са олигофрени. Аз съм ви казал 40-50 на 100 отвратителни. Но има и много млади хора като вас, господине, които заслужават моето дълбоко уважение. Ало, здравейте, господин Вачков. Здравейте, слушам ви. Първо... Ало. Прекъсна връзката, не по наша вина. Вероятно пак има задръстване на телефонната линия. И затова много трудно, сякаш се бият няколко души да панат слушалката. Така става.